Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате, момчета? Аз съм Борис, Никола, Антон. Браво! Супер имена. Коя песен си избрахте? Hot Right Now на DJ Fresh. Кога ще поздравиш с тази песен? Целият випуск 2016 на Американския колеж. И тях двамата. И на Златарски също. Випуск 96. Ти? По-специално ACS, випуск 2016, 8-1. Ти направо го израпира. Yes. Много яки очила. Защо не ги свалиш? Ми, добре. Е, така си по-добре. Чудесно. Какво ти се е случило на ръката? Щупих си двете ръце преди 2 седмици горе. Той ли ти ги щупи? Не, аз съм чупил само пръста. Що? Пръста? Баскетбол. Игра. Неговия. Аз чупих неговия пръст, той чупи моя. А вие имате странни взаимоотношения. Да. Ти на кой си чупил? Май на никой, което трябва да се прави скоро време. Обаче, правилно, твоя са го чупили. Да, двата. Трябва да им го върнеш. Определено. А? И двата пъти аз му чупих пръста. Нарочно ли ги чупиш? Случайно. Как? Играхме баскетбол и доста силно топката и той не можа да... Баскетбол щупих и неговия, така че.